Достигане до 0,45% публичното финансиране на научните изследвания в България. В оперативен план е заложено достигане 2% от брутния вътрешен продукт за научни изследвания и иновации до 2025. Следващо – развитие на електронното управление на научно-изследователска, развойна и приложна дейност в България. Още – изграждане на устойчива връзка образование, наука, бизнес като основа за развитие на икономиката и оптимално използване на публичните инвестиции в научно-изследователски структури. Продължаваме с развитие на съвременни научно-изследователски университети и центрове за провеждане на конкурентно способни научни изследвания и решаване на значими за страната и индустрията научни задачи, в които ще се концентрират научен състав, финансови ресурси, съвременна научна апаратура и оборудване, необходими за провеждане на значими и мултидисциплинарни научни изследвания. В България иновациите формират много малка част от добавената стойност на българската промишленост – 26% при стойност 45% средно за Европейския съюз. И имайки предвид структурата на българската икономика, т.е. преобладяващ дял на малките и средни предприятия, усилията трябва да са насочени към осигуряване на стартов капитал за тези компании и впоследствие за развитие на тяхната пазарна устойчивост.